Процесите на Балканския полуостров пряко засягат българските национални интереси, защото, както знаем, добросъседските отношения са от първостепенно значение за всички, които живеем на полуострова. Проевропейска партия спечели изборите в Хърватия, но и предстоят тежки преговори за съставяне на правителство. А преди ден в Северна Македония официално започна предизборната кампания за парламентарните избори на 8 май, които ще съвпаднат с евентуални втория тур на президентските избори там. По тези две теми ще разговаряме с доцент доктор Наум Кайчев, който е преподавател по балканска история в Софийския университет Свети Климент Охридски и заместник председател на съвместната българо-македонска историческа комисия. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварил. Доцент Кайчев, Хърватия, която по-късно се присъедини от България в НАТО и Европейски съюз, често е давана у нас за пример. Но сега след изборите тя също е поставена в една трудна ситуация, след като проевропейската партия на досегашният премиер Андрей Пленкович спечели изборите, но не може да състави самостоятелно правителство. Какво според вас може да изтъкнем като основен избор след изборите в Хърватия? Действително, Хърватската демократична общност, основната десноцентристка партия в тази страна, партията на президента, основател, да кажем, на Хърватия, Франьо Туджман, за пореден път спечели парламентарните избори. Всъщност за всичките тези години на съществуване на независима Хърватия, само два мандата, 8 години, сме имали правителство на социал-демократите, всички останали периоди сме имали доминация на Хърватската демократична общност. От 2016 година тя доста успешно се води от Андрей Пленкович. Хърватският премиер има опит с подобен вид непълни победи. 2016 година той спечели същия брой парламентарни места, 61 от общо 151 депутатски места в парламента, т.е. 15 места по-малко, отколкото трябват за съставане на мнозинство. Но този път ще му бъде една идея по-трудно. Защо? Защото и 16-та и 20-та година на предишните избори Хърватската демократична общност беше в подем и подобряваше своите предишни резултати, докато сега имаме с 3% по-малък и съответно с 5 депутатски места по-нисък резултат. Така че ще му бъде една идея по-трудно да състави правителство, но по-реалистично да се очаква, че все пак той ще го направи това. Защо той получи по-малка подкрепа в сравнение с предишните избори, след като Хърватия дори влезе в еврозоната? Действително, правителственият екип в Загреб се ползваше с много добра поддръжка от Брюксел. Той е един от така любимите министър-председатели от Източна Европа и това беше ясно демонстрирано през миналата година, когато страната стана член и на едновременно и на еврозоната, и на Шенгенското пространство в пълния му вид, и това безспорно задоволява голям брой хървати. Но от друга страна, срещу така доста продължителното управление, има доста обвинения в корупция, в различен тип афери. Любимото за загребчани е така недоволството, че щетите от земетресението, което за нещастие сполетя загребската столица, все още не са заличени, въпреки че имаше много фондове от страна на Европейския съюз, имаше обвинения в тая посока. В Загреб традиционно има едно мнозинство, което гласува не с управляващата партия, още от времето на Туджман. Така че има много фактори, които допринесоха за този по-скромен резултат, но по-важното е, че той успя да задържи основната маса от подкрепа, не само до известна степен и в столицата Загреб, но и в различни региони. Особено критичен за мен беше североизточния регион на Славония, където икономическите проблеми са най-сериозни, но там, благодарение и на своя министър на отбраната, водеща фигура в управляващата партия, който именно от този регион Иван Анушич, управляващата партия успя да вземе един много висок резултат и така да спечели убедително тези избори. Но предстоят много сложни преговори и тук проблемите се увеличават от това, че всички други листи бяха с много силна риторика срещу Хърватската демократична общност, срещу Пленкович. И единствено, сякаш в една листа
тази надясно консервативната отечествена коалиция, която се представи много добре на тези избори, се вижда естествен коалиционен партньор, така че вече беше обявено, че те ще бъдат първият така партньор, в който се вижда съставане на коалиционно правителство. И разбира се, тук е място да подчертаваме една особеност на хърватската политическа система, че от тези 151 депутати, 8 фактически се избират не чрез нормално пряко гласуване, а само от листи на националните малцинства, които фигурират в Конституцията. Така че 8 депутати, 3 от които представители на сръбското малцинство, също участват в събора, в хърватския парламент и обикновено те винаги подкрепят правителството. Така че тук ще има големи въпросителни, доколко тази национално консервативна отечествена коалиция, която определено е настроена критично към Сърбия, критично към така съседната република Сърбия, но и към участието на хърватското малцинство на сръбското малцинство в правителството, какъвто беше случая до сега, доколко тези баланси ще бъдат спазени, така че да може и представители на малцинствата, и на отечествената коалиция да участват в правителството. Политическата картина в Хърватия напомни ли ви на нашата в момента? Защото основната разделителна линия и тук и там е проевропейски партии и някои, които защитават линията на Кремъл във връзка с войната в Украина. До някъде има такива паралели, но в Хърватия единствено президентът Зоран Миланович, който се намеси доста грубо в предизборната кампания, заявявайки, че той едва ли не би бил бъдещият министър-председател. Единствено той имаше някои по-популистски, промосковски, да наречем, изказвания, антибрюкселски, докато повечето от останалите формации нямаха подобен тип, дори отечествената коалиция, която като, да кажем, крайно дясна или национал-консервативна коалиция, за разлика от своя еквивалент и в други източноевропейски страни, включително до някъде и в България, няма в никакъв случай някакви проруски уклони. Тя е критична спрямо бюрокрацията в Брюксел понякога, но тя има традиционно, тя е за Европа на нациите, Европейски съюз като съюз на нациите, има подчертано атлантически проамерикански убеждения. Тоест, ако трябва по някакъв начин да оприличим на някакъв друг еквивалент в Източна Европа, тя би била по-близка до партията Право и справедливост, до скорошно управляваща партия в Полша. Какви са предимствата на Хърватия? И в този смисъл, да, избирателите, ако гледаме изток-запад, избирателите в Хърватия са категорично много по-проевропейски и про-западно ориентирани, отколкото в други части на Балканския полуостров. Те и затова са вече в Шенген и, както споменахме, и в еврозоната. Какви са предимствата на Хърватия в сравнение с другите страни от бивша Югославия, с изключение на Словения, да кажем Сърбия, Черна гора, Босна и Херцеговина, Северна Македония? При всички положения Хърватия е член и на Европейския съюз, и на еврозоната. И нещо повече, тя има и дълбоки исторически корени за това свое членство там. Нека да припомня, че в своята история тя е била част на Хабсбургската монархия на Австро-Унгария и много малка част от територията на Хърватия е била окупирана от Османската империя под османско владичество. Така че това минимално присъствие на османското наследство безспорно се отразява и до ден днешен в днешната политическа и икономическа ситуация на Хърватия, но това не означава, че няма проблеми, преди всичко икономически и преди всичко засягащи някои райони като Славония. Да погледнем сега към нашите югозападни съседи, Северна Македония. Споменахме, че там започва една кампания за два избора, президентски и парламентарни. Те в един момент даже ще се припокрият. Като човек, който добре познава действителността там, какви са вашите очаквания? Ще бъдат трудни избори.
с най-вече с резултати, които не се очаква да дадат ясно решение на проблемите на Република Северна Македония. Дори да се стигне, защото безспорно президентските избори са важни, но още по-определящи за бъдещето на страната са парламентарните избори на 8 май. Дори да се стигне до, което не очаквам, разбира се, да се стигне до там, до някаква по-категорична победа на опозиционната пробелградска, да я наречем, партия ВМРО-ДПМНЕ, дори и теоретично да стигне 61 мандата, колкото е абсолютното мнозинство, което не го вярвам, пак тя ще се нуждае от подкрепа от партньори от албанския политически блок. Тя не може да управлява дори и с абсолютно мнозинство. А там позициите на албанските партии и в досегашните управляващи, и в опозиция са ясни и категорични. Ние трябва да продължим своя път напред към Европейския съюз, да приемем френското решение от 2022 година, да променим своята конституция в рамките на 6 месеца, българите да бъдат вписани като един от конституивните елементи на Република Северна Македония и да вървим напред. Само че това не се случва вече 2 години. Доколко резултатите от тези избори ще спомогнат тези промени в Конституцията да станат факт и Република Северна Македония да започне преговори за членство в Европейския съюз? Това ще продължим да наблюдаваме. Ще бъде сложен въпрос, който ще стои пред политическият елит на Северна Македония. Трудно е да се правят прогнози на този етап, колко още време, колко месеци ще трябва на нашите югозападни съседи, за да решат да продължат напред към Европейския съюз и включително към подобряване на двустранните отношения със своите съседи, включително и с нас. А доколко антибългарската риторика ще бъде основна в тази предизборна кампания? Като човек, който познава тези от вътрешни отношения, имате и поглед като член на тази съвместна българо-македонска историческа комисия? Да, с колегите от Северна Македония редовно заседаваме. Нека да кажа, че нашата комисия продължава редовно и през тази година своите срещи. За съжаление, риториката в кандидат-президентската кампания е отново насочена срещу България, най-вече от страна на опозицията ВМРО-ДПМНЕ и на свой ред другата голяма партия в македонския блок, Социал-демократическия съюз, отвръща с сходни методи, т.е. който е по-далеч от България, сякаш би бил спечелил, което за мен мисля, че едва ли е най-печелившия ход, особено от държавническа гледна точка, но така или иначе виждаме най-различни примери на обвинения от едната или другата страна, че е за добри отношения с България, което е абсурд. А каква е позицията на албанските партии по този въпрос? Защото доколкото аз имам наблюдение, пък и вие може би го споменахте, албанските партии са много проевропейски настроени. Да, албанските партии са категорично, както вече споменах, за промяна на Конституцията на Република Северна Македония, съгласно договореното през 2022 година. На сходни позиции са на думи и управляващи от Социал-демократическия съюз на Македония, но някак си през тези месеци не направиха достатъчното да убедят не само опозиционните депутати от ДПМНЕ, които блокираха промените в Конституцията, но най-вече и обществото на Северна Македония, че това е в негов интерес да се случи. И за съжаление виждахме как дори как гласове на уж проевропейски личности в Скопие всъщност или са против, или с половин уста подкрепят промените в Конституцията. Доколко европейският натиск над Северна Македония може да се окаже решаващ за това да бъдат приети тези конституции, ще припомня само, отварям една скоба, че имаше такива изявления от страна на Албания да бъде разкачена от Северна Македония и тя да продължи сама пътя си към Европейския съюз. Тоест, да кажем, политиците в Скопие да разберат, че ако упорстват, те ще останат сами.
Това вече на своя ред зависи от един друг пъзела на албано-гръцките отношения. Всъщност, албанският път напред към Европейския съюз за момента е временно блокиран от, можем да кажем, от гръцка страна заради случая с кмета на Химара, на един южно-албански град, който етнически грък беше арестуван, което се разглежда като проблем с правата на човека. Така че това е въпрос единствено, т.е. най-вече от компетенцията на самите албански власти и до някъде и на гръцките, да продължат напред и да се откачат от Северна Македония. Те фактически имат писти, които са до голяма степен различни и зависи само от правителствата в Тирана повече и по-малко в Атина страната да Албания да продължи напред по една по-бърза писта от Република Северна Македония, защото проблемите в Северна Македония, промените в Конституцията, най-рано могат да се случат до края на годината, докато случая с арестувания албански кмет може да бъде решен в рамките на седмици. Да обърнем внимание и на преговорите и на разговорите, не знам как и аз да го квалифицирам, които водите с вашите северно-македонски колеги относно нашата история. Стигнахме по едно време до съгласие с цар Самуил, до някъде имаше съгласие с Гоце Делчев, всичко се върна обратно. Защо? Не се е върнало обратно. Нашите решения от миналото стоят. Те са потвърдени и от правителствата на двете страни. И следва, и това е решение и междуправителствено на двете правителства и по някакъв начин дори потвърдено от Европейския съюз, следва да се прилагат. А именно в нашата област да бъдат ревизирани, т.е. да бъдат извършени известни промени в учебниците по стара история в двете страни. Да, но всичко остава само някакси на хартия. Има решение на правителството, но да кажем медиите, които четем от Македония, си остава същия тон, който беше и преди. За съжаление, не се прилага до някъде между правителствените протоколи от 2022 година и по-специално фиксирането в тях общо участване на съвместни личности от нашата обща история. А как ще продължи вашата работа от тук нататък? Тя ще продължи с редовни срещи и с обсъждане, съгласно нашия ред, на учебниците по средновековна история, преди всичко в Република Северна Македония, но също така стои на дневен ред на всяка наша среща и въпроса за съвместното честване на Гоце Делчев. Благодаря ви за това участие, доцент доктор Наум Кайчев, гост в Prime Time днес.